Васил Божков заяви, че в началото на март е дал показания пред Европейската прокуратура и пред Националната полиция. Отново твърди, че е давал 20% от печалбата си на бившия финансов министър Горанов и на пиарката на Борисов Севделина Арнаудова. Борисов се заклева внуците си, че никога не е имал златни кюлчета и никога Горанов не му е носил пари. Вътрешен министър и главен прокурор взаимно се обвиниха в лъжа. Рашков показа документи за разследване срещу министър Асен Василев, а Гешев го обвини, че ги е придобил по незаконен начин. От спецпрокуратурата потвърдиха, че има образувано досъдебно производство срещу действащ министър. НАТО одобри разполагането на батальонни групи в 4 страни, сред които и България. Европейският съюз обмисля поредни санкции срещу Русия, обсъжда продоволствена подкрепа за Украина и общи газови доставки за Съюза. За трите срещи на върха в Брюксел, заради войната в Украина, българската позиция и червените линии на БСП в предаването още от деня говори заместник-председателят на парламента Кристиан Вигенин. Здравейте, вие сте с новините в 18. Отново напрежение по линията прокуратура МВР. Специализираната прокуратура потвърди за образувано досъдебно производство срещу действащ министър. Това се случи след като вчера министърът на вътрешните работи Бойко Рашков обяви, че главният прокурор е започнал разследване срещу вице-премьера Асен Василев. На специален брифинг днес Рашков обяви, че в сигнала срещу Василев не вижда данни за извършено престъпление. Йоана Миланова сега с повече информация. Йоана, към теб. Добър вечер. От специализираната прокуратура съобщиха, че е извършена справка, която установила, че на 18 март е образувано досъдебно производство срещу длъжностно лице – министър. Разследването е за извършено нарушение на служебните задължения с цел да се набави имотна облага. Малко преди днешното заседание на Висшия съдебен съвет, главният прокурор Иван Гешев заяви, че споделя идеите на министър-председателя за нулева толерантност към корупцията. Той обаче не коментира в конкретика думите на вътрешният министър, който заяви, че досъдебното производство срещу Асен Василев е образувано след сигнал от собственик на петролна компания. Господин Рашков отдавна се отказва да го коментирам, поради проста причина, че съм заявил многократно и пак ще заявя, че ще го коментирам тогава, когато нещо, което каже, е вярно. Сега разбрах, че е размахвал някакви пак листове в някакво предаване. Само ще кажа, че ако има въобще разследване, отделно според наказателно-процесуалния кодекс, отдавна не се образуват досъдебни производства или наказателни производства срещу конкретно лице, а за конкретни престъпления, това означава, че по някакъв начин господин Рашков, ако въобще са истински тези листове, аз не вярвам да са така, ги придобил по някакъв незаконен начин. Аз не мога да повярвам, че министър на вътрешните работи ще извърши някакви незаконни действия. На брифинг днес министърът на вътрешните работи Бойко Рашков заяви, че материалите за досъдебното производство са му били донесени в министерството от неизвестно лице. По негови думи, производството срещу Асен Василев било образувано незабавно след сигнал от главния прокурор от Георги Самуилов, известен като собственика на петролната компания Инса Ойл. Рашков заяви, че може да се предположи, че бизнесмена има близки отношения както с главния прокурор, така и с бившите управляващи от партия ГЕРБ. Казусът с досъдебното производство срещу Асен Василев коментира в Брюксел и министър-председателя. Сигнала, който аз чета професионално, чисто професионално, не съдържа абсолютно никакви данни за извършено престъпление, от който и да е. Далеч съм от мисълта да адвокатствам на Асен Василев, но този материал не дава никакво подобно основание да се прави извод. Ако някой е направил този извод, аз смятам, че е злоупотребил със своите правомощия да постави началото на наказателен процес. Докато за година и половина те, дори българската прокуратура, не може да отворят досъдебно производство, само за няколко дни те успяха да направят това за министър Василев.
просто двойния аршин, който те прилагат, е толкова абсурден. В един случай имаме човек, който казва, давам 60 милиона в турби в Министерство на финансите, и го е заявил и пред Европрокуратурата, и пред Българската прокуратура. Тя просто се прави, че не го е чула. А в другия вариант е, без нищо да бъде направено, бързат, за да направят досъдебно производство за нещо, което е абсурдно. Междувременно административният ръководител на спецпрокуратурата попита с писмо председателят на парламента и премиера спрямо кои лица, заемащи висши публични длъжности, прокурорите имат право да работят. А от ИНСЕЛ разпространиха позиция, с която заявяват, че след подаването на сигнала срещу Асен Василев, ежедневно са проверявани от всички контролни, финансови и административни органи, което по думите им граничи с административен тормоз. От компанията казват още, че са част от икономическата, а не от политическата система в България. Йоана Миланова за напрежението между МВР и прокуратурата. Сега към другия скандален сюжет на деня. Европейската прокуратура е намерила и разпитала Васил Божков. Новината беше съобщена от бизнесмена по време на видеовръзка от Дубай, свързана с арестите на Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севделина Арнаудова. Тримата бяха задържани в четвъртък по разследване за изнудване. На този фон бившият премиер Борисов заяви, че в понеделник е извикан на разпит в прокуратурата, а вътрешният министър Бойко Рашков описа сюжетната линия, по която полицията ги разследва. Бизнесмена за 19 обвинения Васил Божков заяви готовност да се върне в България, ако прокуратурата свали червената бюлетина, с която го издирва. Божков отново повтори твърденията си, че е плащал на бившите управляващи Борисов Горанов и пиарът Севделина Арнаудова, за да бъде оставен бизнесът му на спокойствие. Васил Божков заяви, че е дал показания пред представители на Европейската прокуратура на 8 март, а преди това е подписал сведения и за полицията България. Бизнесменът отказа да даде подробности с мотива, че може да попречи на разследването. Относно задържането на Борисов, Арнаудова и Горанов, Божков обясни, че не е знаел предварително за тази операция. Второ, Европейската прокуратура ме откри, понеже аз не се крия в Дубай. Това е друга версия, която се тиражира непрекъснато от политици и от прокуратура. Укрива си се в Дубай. Да ви изглеждам да се укривам. Вие как ме намерихте за тази пресконференция? Прокуратурата не може да ме намери. Бизнесменът за пореден път повтори обвиненията си срещу Борисов, Горанов и Арнаудова, които по неговите думи са го принуждавали да дава пари, за да бъде оставен бизнесът му на спокойствие. Божков заяви, че е викан на среща с Борисов в резиденция Бояна, където е получавал инструкции. Давал съм и на Влади, и на Севда. На Влади са били процент, който те искаха от печалбата на бизнеса. Севда са били за други нужди, когато им трябват на Бойко или на ГЕРБ или на който да е. 20% от печалбата на бизнеса получаваше Влади Горанов. Тези суми са били милиони. Той като финансов министър, понеже ние винаги сме били коректни, точно сме се учители в държавата и сме плащали тождаец, той винаги е знаел точно колко е печалбата. Сумите през Севда са били по-малки, не са били в процент. Да Севда е взимала в еврото, в лева, при Влади бяха в евро, защото са по-голями банкноти и по-лесно се дават и се носят. Малко по-късно вътрешният министър Бойко Рашков описа сюжетната линия на производството, по което са били задържани Борисов, Арнаудова и Горанов. Става въпрос за 500 страници материали, които съдържат сигнали от боец, обвиняемия Васил Божков и финансов доклад за ощетяване на държавата от дължими такси от хазартен бизнес. Повече от 500 000 000 лева е направено всичко възможно да не бъдат в хазната, да не се приберат в хазната, а да бъдат на друго място, само на това основание, без каквито и да било данни от Божков, ако щете, или пък от боец, ние трябва да вземем някакво отношение. До ден днешен подобно решение на прокуратурата, нашето общество не знае, че е взето подобно и не знае какво е то. От своя страна Борисов риторично попита защо за 24 часа в ареста никой не го е разпитал и заяви, че тезата на полицията се крепи на показания на човек, санкциониран по Магницки. Борисов твърди още, че е бил арестуван, защото ГЕРБ е изразил готовност да подкрепи решение за изпращане на оръжие за Украйна. Добре, след като нищо не е констатирано, кое е неотложността сега, за да ме разкарвате като панаирджийска мечка? Но пред детето не трябваше правите. Тарикат мъж не писка. За себе ми е жал.
че е жена и пред детето и се случили всички тези работи, но е това е, което ни донесеха. Тотална щета във всяка една сфера. На твърденията на бизнесмена Божков за изнудване, лидерът на ГЕРБ отговори така. Това, което е важно да се знае, че никога, по никакъв начин, лев, евро, долар, стотинка, ако някой трябва да ми е носил, е Горанов. Ако ми е донесъл, аз заклевам във внуците си. Какво повече да кажа? Ще хода, ще го кажа и в понеделник същото. Това го казах и декември месец, като беше първата акция да ни маскарат. Аз не мога да кажа друго. На въпрос получавал ли е пари от Божков, Горанов отговори така. През януари месец 2020 година в зала Запад имате архиви на Народното събрание. Съм изнесъл всички факти, досежни на този процес. Върнете се назад и ги проучете. Благодаря ви. В предишни интервюта пред медиите Горанов твърди, че нито е получавал, нито са му предлагани пари от бизнесмена. НАТО изпраща 4 батальонни бойни групи в България, Румъния, Словакия и Унгария. Това решиха лидерите на извънредната среща на върха в Брюксел заради войната в Украйна. Алиансът ще продължи да изпраща военна подкрепа на Киев, но няма да налага зона забранена за полети. С още от решенията на днешната извънредна среща, сега включваме специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Здравейте! Решението за изпращане на 4 батальонни многонационални бойни групи – България, Румъния, Словакия и Унгария – официално получи зелена светлина от лидерите на страните членки на тяхната извънредна среща тук в централата на НАТО в Брюксел. Разполагането на тези бойни групи по примера на изпращането на 4 такива групи в Полша, Литва, Латвия и Естония през 2016 година, две години след като Русия анексира Крим. България обяви създаването на тази бойна група в началото на месец март, като покани всички страни членки, които имат желание да попълнят липсващите ни отбранителни способности. Съединените американски щати първи се отзоваха на нашата покана и заявиха, че ще изпратят пехотна рота с бронирани машини Страйкър у нас. Сега се очаква Великобритания също да изпрати няколко стотин военни. Освен мерките по укрепване на източния фланг на НАТО, лидерите решиха да изпратят военна помощ за Украина за справяне с радиологическа, химическа и ядрена заплаха. В идните дни първата доставка от общ отбранителен пакет на стойност 800 милиона долара от Съединените щати за Украина се очаква да пристигне в Киев. Въпреки призивите за налагане на зона забранена за полети над Украина, и днес генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че това би означавало пълномащабна война между НАТО и Русия. Вижте още. На извънредната среща на върха, която събра лидерите на 30-те, 4-те бойни групи в България, Румъния, Словакия и Унгария получиха зелена светлина. Президентът Румен Радев потвърди, че Великобритания ще се включи в бойната група в България. Днес премиерът Борис Джонсън заяви готовност Великобритания да изпрати своя рота също с състав около 150 човека. Министър-председателят на Италия Марио Драги също заяви своята готовност Италия да допренесе. България, знаете, че е отворена за участие на нашите съюзници. На въпрос време ли е София да преосмисли отказа си за предоставяне на въоръжение на Киев, според президента София сама се нуждае от придобиването на такива. България е държава, която има недостиг от въоръжение на собствената армия. България е държава, която трябва сама да гради своята сигурност заедно с съюзниците, но тя трябва да допринася с нещо. Напротив, ние имаме недостиг. Ние трябва да придобиваме въоръжение. И както вече заявих, трябва всеки, който вземе това решение, да оцени ясно риска и да го обяви пред българското общество. Радев посочи още, че спешно трябва да се реши въпроса с изтребителната ни авиация на фона на забавянето на доставката на F-16. Постави го на американската страна, в лицето и на президента Байден, на министъра на отбраната, за да може да намерим решение. Ако не може да се ускори доставката на нашите ново произведени самолети, да мислим за втора ръка F-16. Ако и това не стане, търсим вариант за европейски изтребители от нашите партньори на лизинг, за да запълним тази празнота. За извикването на посланника ни от Москва за консултации, Радев заяви, че това е логичен ход в настоящата ситуация. Що се отнася до посланник Митрофанова, категорично никой посланник
няма правото да си присвоява правото да говори от името на българският народ. Европа е изправена пред най-голямата криза на сигурността от поколения, заяви генералният секретар Столтенберг. Затова укрепването на източния фланг е в ход. Столтенберг отново осъди руската инвазия в Украина. Президентът Путин направи голяма грешка да започне война срещу независима и суверенна държава. Той подцени силата на украинците, смелостта на украинския народ и тяхната армия. Въпреки това НАТО няма да наложи зона забранена за полети над Украина и няма да изпраща войски там. Да обявим зона забранена за полети над Украина означава да я наложим, а за да я наложим означава да атакуваме масирано руските системи за противовъздушна отбрана в Русия, в Беларус и в Украина и да сме готови да сваляме руски самолети. Рискът от пълномащабна война в такъв случай между НАТО и Русия е много висок и това ще предизвика повече смърт и разрушение. Поредният отказ на зона забранена за полети дойде на фона на обращението на украинския президент Володимир Зеленски пред лидерите, който поиска още военна подкрепа след един мрачен месец на война. Не са вашите ракети, не са вашите бомби, които разрушават градовете ни. Тази сутрин, между другото, имаше фосфорни бомби, фосфорни руски бомби. Възрастни бяха убити отново и деца бяха убити отново. Искам да знаете, Алиансът все още може да предотврати смъртта на украинци от руските удари, от руската окупация, като ни дадете всички оръжия, от които се нуждаем. Полша постави на масата предложение за мироопазваща мисия под ръководството на НАТО в Украина. Полската идея обаче за сега не среща одобрението на Съединените американски щати и съюзниците, тъй като се счита за въвличане на Алианса във война. Лидерите на страните от Европейския съюз обсъждат на среща на върх в Брюксел руската военна агресия срещу Украина, евентуални нови санкции срещу Русия, както и мерки за прекратяване на енергийната зависимост от Москва. В срещата участва американският президент Джо Байден, а чрез видеоконферентна връзка ще се включи и президентът на Украина Володимир Зеленски. Премиерът Кирил Петков, който също е в Брюксел, съобщи, че България призовава за консултации българския посланник от Москва и очаква Русия да направи същото с руския посланник Елеонора Митрофанова. Действията се предприемат заради последните изявления на Митрофанова. Сега на пряката ни линия от Брюксел е Десислава Апостолова. Деси, какви решения се очакват на срещата и какво още каза премиерът Кирил Петков пред вас, журналистите там? Добър вечер. От Брюксел очаква се евролидерите да обсъждат нови санкции, персонални и секторни срещу Русия, но до конкретно решение днес едва ли ще се стигне. Ще бъде обсъждана и продължаваща помощ за Украина, предимно военна в оръжия. България за сега няма да изпраща оръжия. Ясна е българската позиция. Какво още каза премиерът, включително за скандала с руския посланик, вижте в материала. Кирил Петков заяви, че последната реакция на руския посланник в София Елеонора Митрофанова е недипломатична, остра и груба и затова страната ни ще извика посланника ни в Москва Атанас Кръстин за консултации в очакване Русия да направи същото. Няма български гражданин, който да се радва някой чужд дипломат да обижда българите и българското правителство и ние да сме просто спокойни към тази теза. Цялото правителство осъжда, независимо кой е този дипломат, да си позволява такива неща. Ние сме държава, която си държи на институциите и подобно поведение е абсолютно недопустимо от който и да било. Според Петков, страната ни няма да изпраща военна помощ за Украина, защото над 80% от българите не подкрепят подобно решение и правителството трябва да се съобразява с това. Как е най-добре да реагираме? Реално, това ще е символичен акт. Ние едва ли ще може да дадеме такова въоръжение да променим войната. Така че тук е въпрос на позиция. Но нашата позиция била толкова силна и толкова в един глас с НАТО и с Европейския съюз. Аз съм лично разговарял с Зеленски неведнъж, казвайки нашата подкрепа, изпращайки хуманитарната помощ, отваряйки широко вратата за украинските бежанци, майки с деца. Той лично ми благодари, че неговите войски ще се бият по-спокойно, знаейки, че техните семейства са на безопасно място в България. Така че от към позиция на България, аз мисля, че сме говорили много силно в един глас с всичките наши партньори. За военната помощ
Да, много сме близко до конфликта. Да, знам, че много българи се страхуват от това. И в момента правим всичко възможно да подкрепим Украйна извън точно тази директна подкрепа. Петков смята, че досега приетите санкции срещу Русия работят. Според него те трябва да бъдат асиметрични. Пример, между другото, това, което беше решено на Европейския съвет миналия път е, нали, замразяването на резервите на Централната банка в Русия. Това е точно такъв пример на асиметричен ефект, където не влияе на Европа, но има доста сериозен ефект в Русия. Това трябва да е посоката на мислене, ако искаме да упражним максимално сериозен натиск, без това да ефектира на нашите икономики. Очаква се утре европейските лидери да обсъждат мерки за справяне с високите цени на енергията. Още новини очаквайте в 20 часа. Останете с Още от деня и Надя Обретенова. Довиждане!